Здравейте, аз съм Шаро Хекс, мен е Готика 47 и добре дошли в следващият епизод на Brawl Stars. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още клипове с него на тази игра, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в DESTO.BG. А сега ще започнем с отваряне на кутийки, като днес съм събрал 27 малки, една голяма и от тук имаме една от купичките. Така, ще започнем с тази тук, за да ми се разкара от главата и... Ще имаме ли герой днес, Готива? Не, нямаме. Човек, ти си човека с най-гадния късмет, който съм виждал, не знам как ни се правят герои. Ако искате да имате добър късмет, счупете лайк бутона, миналия път събрахме почти 20 000 лайка, можем и този път да ги минем. Ей! Няколко пъти подред ги минаваме. Последният епизод стигна само 17 000, така че ако миналия път не сте лайкнали, направете го сега. Така ще имате повече късмет, ще вземете от моя и разбира се, на мен няма да ми се падне нищо. Сега ще потвърдя тази теория. Ако сте лайкнали, няма да ми се падне нищо, ще ви се падне на вас и може да напишете в коментарите какво ви се е паднало. Така, продължаваме с отварянето. Набързо ще ги отворим. Чакай! Няма нищо. Не! Олеле, майко. Как става това, човек? Моля се. Ама едва ли, то миналия път... Не, кога ми се падна последно герой? Преди един месец май? Или миналия път? Не знам и аз. Някоя легендарка няма ли? Като извинение за всичкия този гарен късмет, не знам какво става. Поне да се падне би и новия герой. 8 джема! Добре, още 12 кути, 11, мале намаляват. О, ще има ли нещо? Не, ама разбира се, благодаря ти игра. Вече сме под 10. Хора, усещам, че сте счупили лайк бутона. Нямам нищо, взели сте ми целия късмет. Аз ще дойда и ще ти харесам клипа, ако не се падне нищо. Значи, ако не сте харесали и не ми се е паднал нищо, ви проклинам да имате същия късмет. Така че харесайте го, унищожете ми късмета. Обаче ще си вземете за ваш добър късмет. Опа, 3 джема. Още 8 джема. Добре, събрах джема, към... Последна кутийка. Звездичка и патка за мен. Добре, останахме само с една голяма кутия. Моля ти се, господи. 4 евент тикета. Отивам да плача. Хора, ако не сте харесали, проклинам ви да имате същия късмет. А ако сте харесали, ви пожелавам да ви се падне герой. И искам да напишете долу в коментарите какъв герой ви се е паднал. Сега. С кои герой ще играем, Готио? Не този герой. Я вземи някой по-нацепен, че това Power 2 ми става лошо категорам. Той Power 2 не е толкова зле. Ама поне малко купи. Вземи някой, за... дето е за близко, да мога да ти дам спит и да ги догонваш. Ел Примо или Дарио? Избери си един. Ако искаш Ел Примо, не знам, защото може да скача с него. Да, а по-добра идея. Окей. Okay. Готов ли си? Айде! Малко ще ги буксираме така, ляв, десен. Шамарчета. Всякаква схемата. Аз събирам ултимейта и ти го пускам и ти отиваш и ги шамариш. Да, да. Само, че първо трябва да намерим кутийки, защото... Гери, къде беше най-близката? Добре, удри. Давай по другата, Прави само 200 и нещо. Ой, който е над мене? Само по 200 демидж. Има някакъв демон. Мале. Леле! Ела надолу, той е тук. Чакай, чакаме го. А той избяга! Леле, Готио! То защо скокна при тебе? Не знам обаче. Бегай. Така. Бегай, че сме в центъра. И в момента могат да ни... Гледай, кактус! Човек, чакай, има хора! Да, чакай. Не знам къде да стана. Дебеля има лут. Много кекав. Ето! Не мога го стигна. Мале! Кактус! А, той е много слаб! Така, включи силата! Готио, готов ли си? Уаза! Мале, не мога да го настигна! Край, аз умирам! Не умираш! Леле! Аз ги убих, човек, влезнах им в гръб! Аз убих един друг тука! Чакай, той има много! Аз още не съм събрал ултимейт! Как бе? Един път. Много малко да ми ще прави. Стой. Ото. Аз се тръгвам, чао. Внимавай, пази.
Леле, тия са доста далекобойни, обаче трябва да заредиш ута и да се изстреляме към тях, иначе няма стане работата. О, не, ако ме оцелиш ми спре сърцето. Да, поне е крива. Айде бе, зареждай! Аз ако мога ще скоча, ама нямам. Не оцеля никой! А, ето, ето, браво, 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 нацедия. Още един път ми трябва така, още един път така. Ето, тук, той е тук, той е тук. Давай, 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 давай. Влизай, влизай, браво. Уга, буга! И той тук умира. Има още един там. Готово, готово, готово. Бой по това. Нит море, държи дринк. Къде е другия? Ето тук някъде избяга. Мисля, че е фейтъл храст. Чакай, скача. Уууу! Найс. Как го смаза. Добре, този герой определено не е заправен на демидж. Имам чувство, че е като сапорт, само за да помагам на отбора с ултимейта. Определено. И така да ги тормози отдалеч лекичко, да ги дразни колкото да не се хилват. Или пък... Оп, виж тук, тук, тук. Да, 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 бой, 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 бой. Леле, чакай, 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 остави това. Оле, присоват ма. А, чакай, чакай, чакай. Випота, випота, помощ, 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 готио, готио. Ляво дясно, ляво дясно. От нас, над нас. Навсякъде са. Човек, гледай още един. Ела да се презареди малко. Бега, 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 почна. Тук почна втората световна война вече. Той да береш умре, той да береш умре, трябва да взем това. Леле, няма да умре. А, ето малки, малки, малки. Бъдиска ти бягам. А, драг ти спит. Не, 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 не. Не го целих веднъж. Оле, човек. Не, не бе, не комфотира съм, бе. Чакай, чакай, бягай, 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 бягай. Бягай. Ай, сега ще го издавам. Давай, давай, убий го, убий го. Убивам го, убивам го, убивам го, убивам го, убивам го. Добре, готово. Защо не трябваше. Оле, то дай на майка, ако ме удариш ми. Ти само кампят там на. Да, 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 те защото са бавни, те защото са бавни. Ама си имат и ултимейти за това. Я провери храстите. Не, аз не отивам при тия. Не отивам при тия, защото те. Той тук храст провери отляво. Оп, видя ли, те са вдясно. Да, да. Ето ги. Не, дай да ги сбия, дай се сбият, дай се сбият. Не бе, спри да ме следваш бе. Не с нас бе, не с нас бе. Оставете ни бе. Това е някакъв съюз човек, конфедерация срещу нас. А, имаш ли лут? А, не. О-о. А, той излезе ли от храста? О, е страшен. Да, той излезе от храста, обаче постоянно чувам мутимет. Опитват се да се съюзит! Чай, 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 чай! Убиват се, убиват се! Скачвам, скачвам! Леле, приятеля му! Добре, убих го, убих дебеля, убих дебеля. Дай на майка още долу. Дай това тук да го запушим. Бегато. Дай, убиваш го, убиваш го, убиваш го. Чай, дай скорост. Давай, дай на майка, дай на майка, дай на майка. Ииха! Аз отивам от другия край. Къде бе, приятел, къде бе? Оп, колото е тук. Мъчко бе. Добре, пребих го. Стой, стой, стой. Той ще избяга, умря. Мъчкай! Добре, добре, добре. Чек, яко ли се получава схемата? Ай, давай, трета поред направим. Тази отляво бързо. А героят ти по принцип по-ли е бърз? Че героя ми е... Мисля, че е бърз колкото тебе. Те са няколко... Има... В интернет им има скорости, те са няколко различни и по принцип тия по-тежките герои, деца мелецата имат повече мувмент. Аха. Тук има една тара. Чакай, ще взема копейките. Дай колко малко демичи правя. Абе... Дай, идва към тебе. Опа. Я чакай, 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 дай да се отдръпнем. Ей, внимай от тая, много опасна. Ах ти смрад гадна! По 690 ми сваля. Аз имам 5000 хел. Чакай, чакай, чакай. О, тарата! Е прецака се, прецака се. Защо? Еми... Защо го направи това? Аучна, какво да се прави? Има мут, обаче сметам да го пази за точния момент. Да, да, пази, пази, няма нужда още, всички са живи. Една... О, видя ли? Кво като? Need more energy drink. О, тук горе има поко. А, не, мене ме е страх от храстите под нас, защото не знам дали са чисти. Тази има лут. А, има лут. Да, да, страшно. Обаче двамата, а, има лут. Чакай, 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 чакай. Готови. Знаеш кога е? Е, те пак знаят. Е, тук отдолу под нас. Не, няма. Дай се скрим. Дай да се скрим някъде. Ама, трябва да събираме, трябва да събираме. Не, не. Аз не искам да съм с толкова малко. Ай, там тупика, дай газ, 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 газ. Тарата, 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 тарата. Леле, майко, леле, майко, леле, майко. Чек, колко неща се пуснаха по мене. Бягай, не, сло. Не го отзем. Няма проблем, всичко е точно. Какъв е този тик долу е? О, не, тук те ще разстрелят май. Да, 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 да. Стой. Аз умрях като... Не те видях дори кога умря човек. Аз съм много малко хелт сравнение с тебе, горе-долу половината и... Добре, убиха му машинката. Искам само лута, човек. Искам само лута. А, браво, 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 то си иска би лута. Дай под тоя прасето, прасето. А, то виж го, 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 го
Трябва да заредиш, има роса, има роса, трябва да оставим дебелия и роса да се сбият. А, дай да се дръпнем надолу, защото ако това ме оцели няколко пъти ме убива, аз съм на 3000 хелт. Трябва да се заредиш, трябва да се заредиш, трябва да се заредиш. Приклещали се ни. Трябва да убим тика. Доп, те го убиха, добре. Чакай, чакай, гоня го, гоня го, гоня го, той има хил, той има хил! Ще го пребия, ще го пребия, ще го пребия! Преби го! Чай, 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 чай! Добре, сбиха се, сбиха се, искам без силта! Яс, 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 ела тук, ела тук! Човек ма умря отгоре от това, от гъста! Мале, три поредни победи! Вау! Тара-та-тара! Няма куби? Няма кути! Трябва да спа да пея. Скачай. Чакам те. Давай, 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 давай. Само една. Защо има толкова малко? Абе, трябва да го направят малко по-равномерно така. Ох, Барли. Ох, кактус. Умря някой там, умря. О! Чакай, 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 чакай. На малко се хвърля, чакай. Аз ще го убия, ще го убия, ще го убия. Там се. Кактус, там се хвърли от... Там се. Леле, леле, боли, боли, боли. Стой, стой. Опитам се да го плаша с стрелбата си. Ох, джин, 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 биго, биго, Барли, прецака се, прецака се, прецака се. Не! Мале, умирам, умирам! Не! Бягай! Бягай! Не, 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 не! Ох, добре. Човек, едва ме, едва му целях. Трябва да си заради шута. Че те са далекобойни. Добре, браво, браво, браво. Стой са. Той почти умря. Чакай се дръпна. А, осъзнаваш ли, че 4 отбора са живи? Да, осъзнавам, едните са над нас, другите са до нас. Те бавно, бавно почват да наизбутват. А, готово, готово. Има мут. Газ. Уху! А така, а така. Човек, това е супер смешно. Стой. О, о, ньо! Ще го убия, ще го убия, ще го убия, ще го убия. А, Барли? Може да му скокнеш? Ще му скокна, ще му скокна. Няма къде да бия, няма къде да бия. Та! О, какво беше това? Ами помислих, че ще тръгне надолу, откъде да го знам. Нищо важно е, че спечелихме, yes! Так, долу за мен, ако искаш другата за тебе. Добре, давай, давай, давай. Аз по-бързо ще я взема, нали знаеш? Така. Да. Тук ще има ли две са? Една. Добре, няма никой, няма никой. Взем я. Оп. Не бе! В средата, в средата, в средата! Много съмнително така ти. Така, ела за тая тука. А, то тик! А! Той тик е самоубиец! Убивам го! Добре, мъртъв! Убили го тоя! То, защо си ряпака? Не знам. А, много къде ще бъде, мога убия 3 часа. Добре за нас. Аз бей. Просто да се хилна. Искам да се хилна. Чай. А тая убиваме. Джесто, джесто, бой, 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 бой. Умрям. Стой, той ще губя, той ще губя, той ще губя. Скача му, скача му! Аркео! Браво! Мъртъв е. Така. Останаха 3 отбора. Аз съм много кръв. Не ползвайте аутоем, момчета. Убиваме го, убиваме го, убиваме го! Браво! Не ползвайте аута и момци. Шоудаун! Ехе, на едно? Здравей, приятелю! Дя да има на къде ще бяга. Брат! Това беше... Това беше малко нечестно. Все едно да гледаш как някой бяга и го фърляш камъри. Не мога. Хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Линк към канала на Готика може да откриете горе в десния тъгъл или просто да цъкнете върху името му в заглавието. Също така, ако искате още с него, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Ба-бай!